Здравейте! Аз съм Тони Асенов и днес ще говоря за една от любимите ми теми. Като човек, който има жена и дете, е важно за мен да изградя прекрасни семейни ценности, чрез които да живеем чудесно. Всичко започва от нас, затова давам, за да получавам. Семейните ценности са набор от идеи, принципи и норми, които ръководят и оформят поведението, взаимодействията и отношенията между членовете на едно семейство. Те представляват споделеното разбиране за това какво е добро, желателно и морално правилно в семейството. Тези ценности се предават от поколение на поколение чрез традиции, ритуали и споделен опит. Те осигуряват на хората усещане за идентичност, принадлежност и цел, като им помагат да преодоляват препятствия, да избират морален начин на действие и да поддържат стабилни взаимоотношения. Семейните ценности могат да бъдат различни в различните държави, култури, вероизповедания, но има някои общи, които са признати като универсални и жизнено важни за здравето и благополучието на семейството. Ето и някои от тях. На първо място бих поставил любов и емоционална подкрепа. Това е основната ценност, която свързва членовете на семейството и им осигурява атмосфера на приемане, оценяване и грижа един към друг. Второ, уважение и взаимно разбиране. Тези ценности създават основа на достоинство и внимание в едно здраво семейство. Чрез уважение и разбирателство хората на семейство научават значението на емпатия, откритата комуникация, разрешаването на конфликти. Трето, честност и почтеност. Тези ценности възпитават силен морален компас и ангажимент за истинност. Чрез честността и почтеността хората от семейството създават надежност и чувство за почтеност. Четвърто, образование и личностно развитие. Тези ценности насърчават жаждата за знания, непрекъснатото учене и самоусъвършенстване. Чрез образованието и личното развитие, хората от семейството разширяват своя кръгозор. Придобиват умения и компетенции, които им помагат да постигнат своите цели и да допринесат за обществото. На финал, като заключение бих казал, че семейните ценности са израз на това, което е важно за вас и за вашето семейство. Те трябва да бъдат споделяни, обсъждани и най-важното, практикувани от абсолютно всички. Така се създава здрава, щастлива и успешна семейна среда, която да се подкрепя и да дава смисъл в живота. Благодаря на всички за вниманието. Ако видеото ви е харесало, моля абонирайте се и споделете с приятели. В коментар може да дадете пример за традиция, която подкрепя семейните ценности. До скоро!